за всички трансове трибуса. Няма кой да го би и баща му Живко, тигъра най-мощния в цяла Европа. За неговата майка Дафинка, тигрицата и неговата съпруга Таня, най-голямото казино Голден Капитан Андреево. От Митко Транс да седят злобарите, да се давите в интриги. Вие не спирате, що за хора долни. Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се подалеч от Живко, тигара, да седят злобарите, да се давите в интриги. Вие не спирате, що за чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Борисов Продакшън. Завиждате на всичко, дори на оставате обратно в първи клас. Подалеч от Митко Транс да се седят злобарите, да се давите в интриги. Вие не спирате, що за хора долни. Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Дразнете се още, злобата ще ви